Здравейте, днес ще играем Майнкрафт Pocket Edition. Тук аз съм с Божидар Ангелов и един пич. Здрасти, аз съм Божидар Ангелов. Кажете, за доказателство, че аз и Гого сме изкуствени, ще удариме BG Game веднъж. Готово. Пак. Ето, и Гого. Не. Аре, сега и аз да ви ударя поведнъж, да видим. Ние доказваме, че е истински. Добре, почва нашето оцеляване. Почвахме с по един меч, така за... О, намерих си ябълка. Моята ябълка, която да изхвърлих. Да бе, повярвах ти. Така. Така. Аз ще събирам това дърво, мах се тук, Боби ще бия. Кажи бе. What the fuck? Аз имам един крафтинг. Кой тук че Аз бе? имам един крафтинг тейбъл. Дай ми дървото. Така. Кажи нещо, Гого. Той няма да говори за студ. Просто не му се говори. Мързи го. Значи ето тук се буде брахмата кастурка. Няма да е бракма. Добре, няма да е брахма. Ще буде... Ще бъдат тук. Сетих се. Значи Гого ще казва тихичко в ухото на Божидар Ангелов каквото иска да каже и Божидар ще го казва. Да. Само, че няма да са глупости, някакъв Боби Джойна. И бързо излизай, защото... Не, ще го набиеме. Дайте го набиеме. Дайте да го изнасилиме Да това. го набиеме, всички са сложни. Къде бе? Къде той е? Ето го, пред мене. Не виждам къде си. Мри. Добре, а сега той ще ни провали видеото на майка му Нема. путката. Боби уби Боби. Бах ти логика. Задъра. Не искам задъра, мах се. Къде? Там вече заглавието. О, вижте кой го би. Копеле, махай се. Убий го. О, Боби, зламби, Боби. Всички да го налагат. Налагайте го, аз ще снимам как се биете и вече знам дори заглавието. Чакайте. Къде? Още май излезе, май лесно. Не е лесно. О, още не е влязъл. Къде си, бе? Чакай, още не се е разпалнал. Аз му напиша, кажи. Няма да ви преча. Я мри, бе. Мри, бе, копеле. Господ, тепай го! Гого. Колко искаш да ти изнасилим гази? Бяга, вижте го. Я го вижте, това копеле мръсна. Бой, what the fuck, бъга. Точно до него ще. Напада ми. Сега трябва да се Жал се и тай. What the fuck, бъг. Бой. Съжалявам хора, но за се лепна този буклук да се махне. Нема да го прави. Ара почваме нещо оцеляване, па това ако нещо пусна напред ще го чупим. Вижте, бъгнах се, защото съм пич, вижте, бъгна ми се ябълката, тя е безкрайна. Напишете му Добре. Значи, ето още един човек, с който ще бъдем. Но него не го познаваме. Да, не, аз го познавам, малко чести клас, Божи. Но няма подробности. Тук може малко да помогнем да разкараме тези скъпи дървета. Значи аз просто копая, щях да кажа. Трябва ми камък. Камък ми копая надолу. Така... мисля да направим поредица. И Божидар, само че Божидар Ангелов няма да снима така, нали, може да снима от неговия таблет, но на телефон, от който сега играе, нещо не му тръгва. Докато приложение не иска да тръгне се го бим скоро. О, Лутва, кой почна тъпа къща? Не, браво, тъпа бе, се му идвам при теб! Уи! И Гого ли иска да говори? мръднете. Да не ме заровиш жив! Аз искам да Фак! Как искам мръдне тебе? Опа, някой беше заровен! Не! Стоп, не се удряйте, не мърдайте! Гого трябва да те убия. Готово, аз ви изкопах! Трябва да те убия. Кой взе го неща? Мадафака. Бичес, пакаю! Защото нямаше как да излезнем, а става вечер. Това е лошо. Аз става вечер, аз няма да съм заровен, така че чао! Може да оцеляваме и Съжалявам за Гошко, че го убих, само че се гличнахме малко. Само че ако мога да ми помогнете, защото съм заровен и не мога да снимам. Айде излизай. И разкопай дупката! Няма нужда, аз вече разкопах. Видяхте ли
ли Божидар Ангелов какъв измамник е? Сори, ама нямаше как да излезме от сега Гого май не ядоса. Защо пъна ни ядоса? Нищо лошо не сме направили, само го зарязахме в дупката и го убихме. Писа ти меча. Дай му нещата, че... О, момчета, аз мога да направя доста дърво. Трябва ни печка, че да си направим чаркол. Добре, направи чаркол. Еми, доста дърво. Чакай малко, бе, и ти остай дърво. Чакай. Нямам никакво дърво. Пасата. Така да си направя още... Аз имам доста дърво. Кой написа? Знам, кои сте. И аз знам кой е! Знам кой е. Напиши му. Какво му написа? Майната ти го написа. Кой му удари? Гого. Няма нищо. Чакай се. Имам. Да запълня дупката, някой да Не я се падне. пита, моля. Няма се... Не, нещастник. Ама исках да запълня дупката, ти що скачи? Гого. Някой купче стъпи нагоре. И напред си по един камен. Нямам камък. Да имат. За малко щях да те удара по поред. Ей, дай, искам дърво. Искам всякакво дърво. Вземи си. Ма дай ми. Дай ми камък. Кога виж какво чупи. Аре, дайте ми дърво, бе. Чакай, И от бе. двата ми да дърво искам, бе. Давам ти 27 дърво, само и стига ти толкова. Ма искам и от самото си дърво. Пакаю! Искам от дървото. Пакаю! Го какво правиш? Аре, бе, дайте ми Кога дали знаеш, че няма го вземеш така? Нека да напиша на то Боби да дойде. Ето го. Ото има размар в пегате. Кой, Боби ли? Да, аз имам камен. Сега ще го ябам. Не го би. Откъде има? Айрон, бе, баце! О, то сигурно играе с хак. Не бе, Гого! Защо излезе? Да го махнем то Боби. Добре, сега няма да спираме този път клипа заради някой друг. Да, добре. Аз сега пак влизам в клипа. В самия такова. След малко клипа се трябва да бъде спрян. И този мошенник, ако пак ми джойне, какво си? Ще му напиша пак. Ето го! Къде? Виж! Бъгначо! Боби джойна! Чакай, ще му напиша да се маха. Казвам му, че снимаме клип. Ела бе, твърди ли вади? О, на мен ми пъкна този път, Боби! Виж! Ма той има каменен. Ма виж на мене ми пъкна ми! Ма той има дървен свърт. Ма виж на мен ми пъкна! От мене. Виж! Защо съм там? Не бе! Виж на мен ми бъгна, трябва да изляза и пак да вляза. Окей. Беги гейм се разкара. Сега пак ще вляза. Обаче... Така, пак... О, този път всичко е черно. Пак ми а не, този път се оправи. Махнах се. Нали си ми пише, бе, батята пака. Отвъщо имам толкова малко живот. Не знам къде ми е къщата, нищо не виждам. Ето, аз те виждам. Чакай. Стой на едно място. Ето те идвам. Идва. Дай! Пак! Бой! Не, Джон Сина! Бързо! Тепай! Пане! What the fuck, бъга? Ау, бе! Не, крадец на неща! Ау, бе! Искам да си ви пържолата! Стъгни ме, бе! Верни си ми пържолата! Ударихте по погреб. Кой ме бие? На едно сърце съм! Един път ударите ли ме умирам? Нагнави се! Не ме удрете! Един път ударите ли ме умирам? Добре, някой да ми даде. Чакай. Кой му? Гого! Не ми пипайте неща. Да го върни ми меч. Сигурен да си, а? Помощ! Боби! Не, аз не се миша. Сега ще напиша на заглавието Гого... Аз и Гого водим война. Арбе! Спра клипа! Не, Боби, кажи му, ще спра клипа и няма да го кача. Да ми върне мече и да не мога да, защото ще загуба. Ето го. Който иска парзола има букурната. Аз имах само едно нещо. Който иска букурната. Искам храна... Чакай!
Чао, тапако! То се маха! Трябва нещо да сложим от печката да се пече. Абонирайте, харесайте видеото, не забравяйте да коментирате. И се абонирайте за всички. Чао!